Здравейте, приятели! Днес ще ви срещна с Борислав Орлинов, един енергичен, позитивен човек, журналист, спортист. Здравей, Боби! Здрасти, мерси за хубавото представяне. Много често, за да разберем околните, първо трябва да се научим да разбираме себе си. Аз лично съм се изненадвала от себе си в различни ситуации. Как стои въпросът пред тебе? Случва ли се такова нещо? Честно казано, всеки един ден ти носи някакво различно предизвикателство и понякога наистина се очудваш как съдбата така ти се нарежда, че всичко се получи в даден ден, пък друг път, колкото и да се стараш, колкото и да планираш нещо, също се случва точно обратното. И разбира се, предизвикателствата всеки път са различни, но да, особено хората, които се занимават с спорт, спортисти, понеже разбира се, това е любимата сфера, тогава нямаше обяснение за дадено представяне, да кажем, дали е футболен мач, дали е тенис мач и така нататък. И затова понякога пък доста хора стават суеверни, тъй като си мислят, че успех се дължи на някакви обстоятелства или ако си наредиш нещата по определен начин. Какви неща си научавал ти за себе си в, да кажем, в спортна среда, в някаква екстремна ситуация? Нещо, което си разбирал за себе си, допреди това не си го осъзнавал, че всъщност ти би реагирал така, под напрежение в такава ситуация? Много е объркано понякога, тъй като ако трябва някакво сравнение всъщност да направя, не знам дали си спомняш, преди 2007 година, преди Олимпийските игри в Пекин, китайците почти нямаха нещо, което да сбъркат, от инфраструктура до организация, до наистина много вложени милиони в това всичко да бъде перфектно. Единственото нещо, което объркаха тогава, беше надписите на английски на всички табели, тъй като китайски и английски до такава степен се различават, че наистина трябваше някакъв специалист да може перфектно да превежда така, че да става разбираемо за чужденците. И често пъти и в ежедневието точно такива неща всъщност ни объркат. Нещо, което изглежда елементарно на пръв поглед, но в крайна сметка точно такива неща правят разликата. И напрежението наистина е нещо, което непрекъснато е с нас. Без значение каква ни е професията, разбира се, когато тя е по-динамична, разбира се, че напрежението е по-голямо, че критичните ситуации са повече, но спорта лично мен ме научи на това, че без значение дали ситуацията е много трудна, дали да кажем всъщност си в изгодна позиция или в изоставаща, трябва горе-долу да пазиш баланс, тъй като когато си в едната или другата крайност, по-скоро няма как до такава степен да постигнеш успех, отколкото ако гледаш да балансираш нещата и горе-долу да се стараеш да не влизаш в двете крайности, без значение дали понякога дори прекалената мотивация и прекаленото вдъхновение водят до разочарование, тъй като пък тогава очакванията на човек стават прекалено високи и когато нещо не се получи, наистина следва голямо разочарование. По какъв начин спорта, когато не става въпрос за професионално, а чисто на любителско ниво, по какъв начин ни помага да опознаем себе си, като изключим чисто физическата страна на спорта и да опознаем другите съответно? Между другото, тема, по която от доста време работи, даже искам в близките 1-2 години дори да подготвя книга по този въпрос, тъй като аз наскоро изнасях една лекция, свързана с това как в спорта човек не може да се прикрие, тъй като той може в ежедневието, да кажем, да играе различни социални роли и в крайна сметка да не се показва на 100% такъв какъвто е, особено когато става въпрос за дългосрочен партньор в живота, приятел, за професия дори, тогава трябва да познаваш човек на 100%, за да знаеш кои са силните, кои са му слабите страни, кога можеш да разчиташ на него, кога не можеш. И езика на спорта наистина е нещо всеобхващащо. И спорта помага най-вече да видиш къде са ти пределите. Знаем, че всеки, който се занимава с спорт или гледа интервюто на спортисти, всеки един от тях казва: основната ми цел е да си видя пределите, да видя докъде мога да стигна, и първоначално това звучи скучно. Да си видиш пределите, какви предели да си видиш на игрище дълго 90 метра, широко 50, ритай топката, вкарай във вратата, например, но всъщност точно в този правоъгълник трева наистина можеш да видиш какви са ти пределите, тъй като ситуациите, на които си поставен, и тук наистина не става въпрос, ти правилно посочи, за професионален спорт, става въпрос за аматьорски дори.
ситуацията, в които се поставяш на конкретен спорт, да се предизвикаш, в момент, когато ти идва да се откажеш, да си кажеш, още малко ще потичам, още 200 метра, няма да спра да тичам, ще ходя, ще лазя, ако трябва, ако си поставил конкретна цел за деня. И това изгражда характер. Много често, да кажем и с колеги на работа, ако разбираме се, да кажем сутрин да ходим да играем тенис и предишния ден, ако е бил по-тежък на работа и не ти се става в 7 часа, искаш да поспиш повече, обаче факта, че си дал дума, че сутринта ще ходиш да играеш и виждаш дали на сутринта в последния момент съответният човек ще ти каже: абе, много съм изморен, нещо ми излезе в последния момент, или всъщност ще отиде и дори да е уморен, ще гледа да даде всичко в себе си, така че може да се забавлявате, защото в крайна сметка вие сте разбрали да ходите да играете и да се забавлявате. Такава ситуация може да даде много информация за работата в екип на хората. Това как реагират, дали са склонни да взимат бързи решения в трудни ситуации, дали са склонни да обвиняват другите. Един от хората, които гледаше лекцията им преди няколко месеца, каза: ами добре, да кажем, аз не мога да играя тенис на корт, тогава като ме гледаш как играя тенис, ще разбереш какъв ми е характера. И аз му дадох много прост пример. Ако, да кажем, си работил в една професионална сфера и след това се преместиш в друга, разбира се, че няма как да си експерт. Разбира се, че хората, с които се срещнеш, ще са много по-добри от теб. Без значение тук, разбира се, какъв е твоя потенциал в сравнение с тях, но тъй като опита е нещо, което с времето се натрупва, няма как отгоре да ти дойде. И дори в такъв момент може да се види как реагираш, когато за първи път се сблъскаш с нещо. Дали ще се откажеш, дали ще си кажеш: абе, това не е за мен, по-добре да се върна в комфортната зона, да се занимавам с нещо, което не е чак толкова изискващо. И по същия начин, не си играл този спорт, окей, но как ще реагираш с някакво ново предизвикателство, защото ако не всеки ден, тъй като това е малко като във филмите, всеки ден ново предизвикателство да имаш и така нататък, но поне веднъж годината, веднъж месечно да се занимаваш с нещо, което никога не си правил, тъй като не знаеш на каква възраст можеш да преоткриеш себе си. Аз преди 1-2 години разговарях с дядо ми и той ми каза: бе, брат, как може сега да започне да се занимава с колоездене? Той никога не е карал толкова колело, не е гледал шосейно колоездене, станал е вече на 20 години, първо ще почне да се занимава. Аз му казвам: човек дори на 60 години може да почне да занимава с нещо за първи път. Няма някаква възраст, в която живота спира. Дори в България е много грешно разбиране, че когато станеш на 50 години, живот ти е приключил, вече трябва да си почиваш. Напротив, и на 70 години може да почнеш да се занимаваш с нещо за първи път и това е всъщност чара на живота. Че е съставен от различни многоцветни парцали, както великата Доли Партън песента си е възпяла Coat of Many Colors. Тя точно такава история разказва, че майка ѝ тогава не е имала много пари и един ден на вратата е намерила, някой бил оставил парцали и майка ѝ от това е ушила палто и за нея това е било най-ценното палто на света. Всъщност и живота е така, не знаеш една сутрин кой ще ти остави някакви парцали на вратата и какво можеш да направиш от тях, от различни ситуации, от различните възможности. И парцаленото палто за някой може да бъде буклук, за друг може да бъде най-голямото щастие да го свърза с нещо, което е много ценно в живота. На тебе случвало ли се в дадена ситуация да реагираш по начин, по който да не ти хареса и това ти служи като коректив за твоето поведение по-натам? О, да, особено да кажем, най-вече когато става дума за напрежение, аз разбира се гледам винаги да мога да се ограничавам, да си казвам: добре, помисли малко, вижда ли това е правилно, обаче на моменти просто емоцията наистина надделява и най-важното в такива моменти е не, че никой не е застрахован в крайна сметка да му се случи така, че да избухне, обаче да имаш време да се замислиш защо си го направил и най-вече да не обвиняваш някой друг, тъй като ние обстоятелствата не можем да ги контролираме, понякога не можем да контролираме дори как човек отсреща ще реагира, но можем да контролираме това как ние реагираме на съответните обстоятелства и за това когато реагираш в ежедневието си по даден начин, особено когато той е негативен, това означава, че ти предаваш и тази негативна енергия и влошаваш ситуацията, тъй като когато нещо вече е факт, реакцията ти
няма как да го промени. Може единствено да приемеш нещата каквито са, тъй като има неща, които просто ги приемаш и продължаваш. Това, което не можеш да го промениш, трябва да го приемеш, което можеш да се бориш до последното, за да успееш по някакъв начин да наредиш пъзела, така че да ти се хареса. Много ти благодаря за този интересен разговор и ти пожелавам успех с книгата и занапред с лекциите. Благодаря ти и аз.